Окей, хора, добро утро. Днеска сме сряда, въпреки че мислех, че сме петък, което е добре, защото мислех си колко много домашни им да правя вече е края на седмицата, ние сме ваканция. И погледнах сексовия си телефон и всъщност се оказа, че днеска сме сряда и бях много щастлива, защото имам още един ден, в който мога да мързълвам. Днеска, както си седях, нали, се чудех какво аджба да говоря днеска, сега. И всъщност, понеже не успях да измисля абсолютно нищо, реших просто да... Какво ще я казвам? Добре, какво ще я казвам? Това не е добре, хора. Когато аз забравя какво ще я да казвам, не е добре, ви казвам. Това прозвуча странно. Се чудих какво да правя днес тази сутрин. И понеже не мислих нищо, за което да влогвам като нормален влогъл. Това звучи и перверзно. Въпреки, че не знам какво значи. И се чудих какво да правя. Значи, реших първо да ви показвам как закусвам. Но после се сетих, че съм по пижама. Thumbs up for хубавата пижама. Знаете си, че е секси. Мечка на нея, която казва: "Охо, аз съм мечка с странна панделка и не изглеждам страшно, но ще ти взема." Хора, забравих какво ще я казвам след като това с мечката стана. Така че, реших първо да се освежа и да се направя наново хубава и ще си облича домашните дрехи и тогава ще ви се покажа. Мислих си някога много ли се кефел, като е бил малък, че може да направи това? Хора, оправена съм, готова съм и смятам да танцувам. Чакайте да мерим дистанционното и да пуснем The Voice и ще танцуваме, но ще изчакам да пуснем някаква хубава песен, тогава ще танцувам. Това беше изморително, да. Сега трябва да закусвам. Добре. Съжалявам, хора, имахме малка техническа грешка. Значи, аз съм сипала тук мляко и си сложих и сиреал вътре. Забравих да снимам как ще сложа сиреал вътре. Но, нищо да е, сега ще ви покажа как изглежда. Вкусно. Че е вкусно. Чудя се за какво ви воля днес, след като ви загубих толкова много време. И преглътнах. Значи, мислех си, дават Totally Spice по Disney Channel. Обаче, все пак не сега е Totally Spice, така че, как да ви го кажа, просто реших днес да снимам защото е така, просто да ви загубя времето. Защото аз ви обичам, хора. Да, обичам ви. Все пак ви прецаках, нали? Скъпоценното време, пукнете се! Swag! Не използвам swag, обаче... Ето си има идея! Използват swag, но все пак повечето, които аз познавам, при представа какво означава swag. Доколкото знам, Джастин Бибър измисли тази дума, ако се води, или е съкръщение. Хората измислиха всякакви простоти за това. Като we are all secretly gay. Друго. Чакайте. Secretly we all are gay.
Имаше някакви такива съкръщения, че Джастин Бибър измислил това. Хора, съвземете се как от толкова хейтване вече, толкова е стереотип да нарече Джастин Бибър гей, всякакви такива простоти. Не разбрахте ли? Той обича да излезе с възрастни хора. С възрастни мацки, като Селена. Те за тях да се пускат странни слухове, че е бременна и всеки такива глупости. Не, че вярвам, де. Обаче няма да коментирам, защото сигурно има да... Защото... Не знам защо, просто няма да коментирам много коментари. Добре, хора, загубих ви достатъчно свободното време. И реших да ви покажа какво установих, че мога току-що. Пукнете се. Хора, добре, скумри, загубих ви времето днеска за глупости и мисля следващия път наистина да има нещо съществено в това, което казвам. Да се надяваме. Но все пак, признайте се, че имаше малко влогване в този клип. В смисъл, частта с слаг си беше влогване, да се нарече. Там 30 секундно влогване, но беше влогване, така че не ме съдете! Бай! Ара! Хора, и да не забравяйте да напишете в коментарите какво да правя в следващото видео или дали Диди да участва. Да, т.е. тя ще участва. Всеки вторник качваме клипче, на което задавате вашите въпроси и там ще... И също ще отговаряме на тези въпроси, да. Да. И давайте идеи какво да правим, защото, както виждате, загубвам повечето от времето ви в глупости, вместо в нещо съществено. Бай!